Pick up the pace. О, здравейте всички, аз съм Верно 9.1 и започвам с новата поредица на Майнкрафт. Другата не съм е зарязвал епизодите ми с оцеляване, но това ще бъдат просто ти, които да правите в Майнкрафт или нещо подобно, ще видим как ще го кръстим в клипчето. Та сега, първо ви трябва една дупка да изкопете в някой ваш приятел къщата. Това напрете го в някой сервер, че си цъкате двамата, не ваш сервер, може и такъв. Изкопайте една хубава дупка. Вътре набъхайте няколко тинтита на вкус. Колкото можете повече, разбира се. Тук сега да видим дали толкова ще стигнат. Да, толкова са точно. Сложете примерно обсидиан е добре върху тях. Тук може да сложите обикновените си купчета си от къщата. И много важно, един такъв pressure plate. Окей. И слагате нещо, което да го издразне, което би искал да го щупи. Ето това. И това е за приятеля ви си. Нали, седи си така, седи си, влиза се и само... окей, къвто ще имам гравъл. Я го щупа. Опа. Мамка му. И приятеля ви си отива. Ха-ха! И това е всичко от мен, дано да ви е харесало и ще се видим скоро в епизод номер 2. Уху!